Again. Okay, we got Не it. бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Той го казва, пратете го на гелето, това нещо. Course. Of course. Can you say? And Can you you have your brother? Yeah, I have a brother with me. What he do? Can you say? Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Аз бих чукала на Слави жена му и бих била добре с това. Бралката тръгва от натуралката, където му казва, той е много просташко. И викат му, би ли чувал на жена му Слави или нещо такова? И той казва, не, ти добре ли си? Чувал ли си го това? Понеже всеки пита, абсолютно всеки пита, дали знаеш за този мим, той е малко като мим. Не съм чувал. Ясно. Еми ето чат, не го е чувал, на видео е, един стрим.